Господин Димитров, може би да почнем от там, колко положения трябва да създадете, за да отбележите гол? Крайно съм разочарован. За пореден път създаваме положения, контролирахме играта през цялото време. Тактически добре изигран матч, знаех, че си дойдат нашите моменти. Имахме и първото, второто време, обаче създавахме 4-5 чисти положения, които просто нямам обяснение. И мал шанс, видяхте и две греди. И просто не знам върху какво вече трябва да работиме, за да станат тия положения. Отборите не могат да стигнат до положение, стигнат до нашата врата, вкарват ни гол от нищото, ние с лека ръка пропиляваме и съответно затова сме на това място в класирането. А имате ли логично обяснение за всичко това, което току-що изредихте? Да, имам си логично обяснение. Нашия отбор е същия отбор, който е от две група. Ние не разполагаме с класа в атака. И за мен това е обяснението, защото в определени моменти, след като си създал положение, просто ти трябва класа в атака, за да отбележиш гол. Ще успеете ли да запазите мястото си в професионалния футбол? Едно мога да ви уверя, ще се бориме до край. Колкото ни позволяват силите, ще дадем всичко от себе си. Играеме с чисто с футболни средства. При нас леко няма как да станат нещата, като при други отбори. С зъби и ногти ще се бориме до край. Очаквате ли да има фейерплей в битката за оцеляване? Не. Категорично не. Не очаквам такова нещо. Аз ви уверявам, че нашия отбор ще играе честно до край. Но не очаквам също от другите отбори.